Здравейте на всички, аз съм Габчо Плей. Днеска ще изпълняваме малки мисии и ще направим един лек опир. Купих си бизнеса Autoshop, понеже той дава добри доходи. И е соло като цяло, защото като цяло почти играя сам, много по-добре ми е сам, пък няма с кой да играя. Надявам се да ви хареса видеото. Ако искате да продължавам с поредицата на GTA 5 онлайн, дайте палец нагоре и се абонирайте с канала, с камбанка да получавате известни, когато качвам ново видео. Видеото на Питура сякаш е много тъмно, пък в същото време не знам защо те става. Става ли тук да поставя? Откъде ма стрелят, бе? Аз ги виждам на мапа, но не мога ги видя откъде. Аре, бе! Не. Количката ми. Трябва да съм там бързо тук. Не знам как го направих между другото. Махам се, съжалявам. Мале, много съм глупав. Мале. Умирам. Давай. Не. Голямо попеле съм. Няма да стане. Ако го направя, се признавам. По принцип. Ама няма ми се получи. Аз откъде дойдох, бе, бро? Значи открадвам една кола от полицията и съм аз човека. Дръж! Умирай! Не ми трябваш! Не те обичам! Умрях! Нали? Да. Нищо по него направих.
Все някак се ще се измъкна. Ама спална пак тук, нищо. Моля, ако го направя, много съм вързан. Ще се видим точно утре. Здравейте на всички, това е ден 2 вече. Сега си купя на аутошоп и вчера направихме двете подготовки, сега ще направим обира. Между другото си тюнингувах нова кола. Излезе ми 60 000. Ето го аутошопа. 1,7 000. Дано си заслужава. Колкото разбрах, има 10-12 мисии финиша и такова. Ще правим соло, после ще включа едни приятели, ще правим някакви рандъм. Нали трябва това да обира или? Да, това е обира. Hit that freeway going north. Next stop, Fort Zancudo. Okay, once you pull up on them, get your head straight. If they think the truck about to blow, they gon' have to pull over. So light that shit up. Just stay cool. Just fuck that shit up a little bit. If that truck explodes for real, we ain't getting shit. This is a weird ass situation, alright? But not as weird as some of these 4 AM conversations I had in these motherfucking nightclubs. Now let's make my dude happy and get him those printing plates. Малко трудничко става с небронирана кола. Как скочи от нищото. Yo, if you use explosives on them, be careful. Don't burn them motherfucking plates. Pulling over, y'all better be on their ass. Get in there, get them plates. Y'all inside? Oh, that's my shit. Don't forget you got that virus. It's the only way you getting past security. Сейчас трябва да купам. Yo, is that it? That was pretty fast, y'all. Ain't
Ain't nothing we need but them plates, y'all. Soon as we got them, we hit the road. Hey, yo, we need all them plates. Full set, or it's worth nothing. Deze mag ik weer. Mam, zo. Hey, Kay, check the TV. Die hebben we aan banken dan. Any of them. Alright. Oh, that's us, y'all. Shit. Y'all look bad as Ale fuck. baš su They galili got sve. like news drones on y'all or something? To popučka. We famous. Oh, man. You see what's coming? Oh, y'all better move. That's like a whole ass army on the freeway. He ain't lying. Pick this shit up. No bukov, no bukov. Wacht weer al het staat. Što mi da stavljam armor ve? Kako sad ti sempre stoje? Yo, Party Boy said you got there. Hell yeah. Lamborghini Urus. That motherfucker paying out right now. Šta se? Това е първият обир, предполагам, да. А, 165 хиляди. Ми ние сме става, като за първия обир. Като цяло много лесни мисии, между другото. Окей. А, 400к. 75 хиляди бонус. Перфектно. 500к имам. А бях с 240. Хотя. Listen, just give me a photo of that manifest. That's all I need. It'll be a big old list with some serial numbers. Probably lying around on a clipboard or something. Try looking at the back of the boat. Такова стана, чай. Ти с броня и без броня не също. Абе, не и те. Сега съм стерео, тейле. Брат, пак ме изкара, бе. Тост, чакай. Тост ти няма да стане. Тей. Ще изтрия, не just. Тя не ми трябва. Че като цяло верно ми трябва, ако се стегна, пак то всичко ми се има тече. Трябва. Сега този хеликоптер трябва да кръвни лъжи. Това ще е края на видеото, много скоро ще има втора част, понеже правя още един обир на клип. До скоро и чао!